Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Тихомир Николов задава въпрос, свързан с това дали пилотите във Формула 1 няма да се върнат отново към повече участие в различни други дисциплини и състезания извън самата серия Гран-при, като Менсъл, Монтоя, Алонсо. Изобщо, можем ли да видим в някакъв момент връщане към онази епоха във Формула 1, епохата, примерно, на легендарния Джим Кларк, в която пилотите участваха в много различни състезания, печелеха ги и по различен начин изобщо се случваха нещата. Във Формула 1 напоследък няма такава практика. Дали след това, което става в света, пък няма да го видим променени в тази посока? Честно казано, трудно ми е да си представя, че отново някога ще видим действащи силни пилоти във Формула 1, които да имат достатъчно време, достатъчна възможност да се готвят за успоредно участие в 24 часа на Люман, в Индианаполис 500, Дайтона дори 500 или някое друго легендарно състезание. Причината за това е в изключително интензивния график, който има във Формула 1 последните години. Фактически бяха планирани за тази година 22 състезания. Нали? Коронавируса направи така, че всичко се промени, но естествено бяха отменени и останалите надпревари, не само състезанията в Гран-при. Няма как всичко това да се съчетава едновременно тогава, когато ти имаш толкова много уикенда. В крайна сметка има 56 седмици през годината и когато Формула 1 е ангажирана с 22 уикенда и всички свързани с нея, няма време един пилот да се подготви и да участва наистина на ниво в съпътстващите състезания. Няма ги, ако щете, и тези връзки, които имаше в миналото един и същи отбор, примерно в случая с Джим Кларк, Лотус продаваха и създаваха автомобили за отбори в малките формули, в Формула Джуниор, в Формула 3, в Формула 2. Те имаха бизнес програма заедно с Форд за участие в Индианаполис, а надпреварите в онези години, за които говорим, 60-те години, те бяха около 10, особено 63-4 година, когато Кларк започва да участва в Индианаполис 500. Това са 10 надпревари, започват късно през годината, времето през втората половина на май обикновено е свободно и имаш възможност да заминеш, да се подготвиш, има и смисъл от бизнес гледна точка за отбора ти и по този начин се случваха нещата. Плюс факта, че целият спорт в миналото се финансираше по коренно различен начин, защото примерно парите за участие, които получаваха всички пилоти в онези години, от които те се финансираха, отборите им се финансираха, когато отидеш в Индианаполис, бяха с пъти повече, отколкото да участваш, което и да е друго Гран-при. Но света вече е коренно различен. Всички тези уговорки, връзките с спонсорите са различни, защото има проблеми по някой път с това, че един пилот, примерно, участва в Формула 1 с един отбор, той е свързан с дадени компании, а за да участва в Индианаполис или в Люман, трябва да участва с друг отбор, тъй като неговият отбор, примерно Racing Point, участва само в Формула 1. Те нямат никаква друга активност в друга дисциплина. И евентуално трябва да се търси съвместяване на доставчика на двигател за автомобила, с който ще участва. Куп детайли имат в самите договори по-настоящем пилотите, които възпрепятстват едно евентуално подобно участие, плюс липсата на време, плюс нивото, до което в момента пилотите са подготвени за участие в Формула 1 и се готвят ден след ден, седмица след седмица. На времето реално първият пилот, който започна да прави нещо за фитнеса си, беше Джеки Стюарт, и то в края на този период, в края на 60-те години, 71-2 година започна това по-интензивни тренировки, обикалянето на пистата, което сега правят и колеги журналисти, оператори от телевизионния екип на ФОМ. Това са хора, които за да поддържат формата си, обикалят вечер пистата, късно вечер, когато тя отново е отворена за движение на хора. А в различна епоха
по различен начин са се провеждали и състезанията, и участието на самите екипи. Едно от, примерно, желанията на Ники Лауда, когато влиза в Ферари в началото на 70-те години, 74-та година, е именно това. Енцо Ферари и цялата Скудерия най-после да се концентрират само върху Формула 1, ако искат да я спечелят, защото те са имали участие в един куп дисциплини, тук успехи, там успехи, да, чисто търговски всички тези неща са имали важно значение, но за да спечелиш в формулата вече втората половина на 70-те, 80-те години е нужна концентрация, нужни са ресурси и поради тази причина, честно казано, не си представям, че дори всичко да се успокои в света, нали, отново да си влезем в този познат ритъм на състезания, пилотите от Формула 1 ще имат възможност, ще имат желание, ще имат необходимост и връзка за участие в различни други дисциплини. И това е жалко, разбира се, защото едно е да гледаш Люман в един автомобил, да са Джеки Стюарт с Джон Съртис, в другия да са Нари Пескарол и Грам Хил. Или връщам се към началото на 70-те или края на 60-те години. И самия интерес става различен. Плюс това самите им умения са различни. Това да участваш в Люман е много различно от това да караш в Формула 1. Са, в крайна сметка, всеки пък се стреми към това да спечели тройната корона. Алонсо спечели две победи в Люман. Сега, тази година, при това развитие на събитията, аз съм любопитен, честно, дали ще може изобщо да участва в Индианаполис, какво ще стане на Индианаполис и така нататък. Но той пък не е активен пилот в Формула 1 в момента. Тъй, че трудно ще бъде да се върнем отново назад много-много години. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.